Искате да търгувате с Leverage тази година? Първата стъпка е да свалите приложението Bybit, супер лесно и удобно за начинаещи и напреднали. Регистрирайте се с мой реферален код под видеото и вземете 20% отстъпка от таксите в Bybit, повече печалба по малко разходи. Заредете сметката си. Bybit позволява незабавни депозити с криптовалута или други популярни методи. Така сте готови да влезете в пазара. И сега важното, как да използвате Leverage безопасно. Bybit предлага два режима Cross и Isolated. Ако сте начинаещи, изберете Isolated за да ограничите риска само до конкретната позиция. Може да търгувате с до 100x Leverage, но не забравяйте, големия Leverage означава както големи печалби, така и големи рискове. Започнете внимателно, просто увеличете Leverage стъпка по стъпка, когато се чувствате уверени. Печелите? Страхотно! Може да изтеглите печалбите си по всяко време с няколко клика в Bybit.